Значи казуса на госпожа Попова е същия, както казуса на господата Стоименови. Госпожата Стоименови мразат мен и общинската управа за това, че не сме им продали тротуар. Тротуара, знаете, че е публична общинска собственост. Тука е поредната заблуда, че тия хора могат да си правят каквото си искат и както си искат. Сега пък госпожа Попова иска да ни продадеме публична общинска собственост в двора на училището. Публична общинска собственост по закон никой не може да продаде. Трябват решения на общинския съвет за много неща. Просто тия хора си мислят, че са над закона, мислят си, че могат да си правят всичко и че всичко им е позволено. И в същото време обаче се изживяват като грешници и като едва ли не те онеправдани. Не знам кой ще е той кмет и кой ще е той общински съвет, който ще разреши да се продаде половината от двора на училището, без значение в коя държава и в кой град, ако щете, или село в нашата държава. Така че гражданската позиция на хората, които са дошли тук и които искат да кажат не на техния произвол, на техните инсинуации, на техните глупости. Тук, че дойдат и хората от бизнеса, има подписка с над 200 подписа от всички бизнесмени, които работят на територията на община Симитли, тъй като те ме обвиняват мен, че едва ли не притискаме бизнеса, не му даваме да работи, а пък в същото време вие много добре знаете, че всички бизнесмени от Югозападна България искат да инвестират в Симитли, имаме промишлена зона, имаме индустриална зона, която вече почва да се пълни с инвеститори, т.е. тя вече е пълна с инвеститори и строителството на предприятията ще започне след нова година веднага. И просто всички тези инсинуации един път завинаги трябва да спрат. Още повече виждате тук, че около госпожа Попова има хора, които нямат нищо общо с нашата община, че интереси защитават те. Казусът е като всеки един през последната една година. На практика всеки, който посмее да каже нещо против кмета Апостолов или против неговия син Стефан Апостолов, бива наказан по един или друг начин. Общо взето се прибягва до първа забележка, която е писмена в Viber или в някои от социалните мрежи, след което се прибягва до устна заплаха от някой, който е близък до тебе, дали твой шеф, дали твой роднина, след което, ако не склониш глава, не се извиниш, не се покаеш, се прибегва към мерките, към които разполага властта в България. Тя е една и съща навсякъде. Използват се институциите като бухалки, използват се като репресивни органи и на всеки човек се започва да се пречи дали в личен план, дали с къщата му, дали с това къде учат, къде работят децата му или самия той. Или пък съответно се започва да се пречи на бизнеса. Вече имаме няколко случая, които изобщо не са малко, на уволнени хора от социални домове само заради един лайк или защото са подозирани в агитация срещу Поли и сина му, или по-точно не толкова срещу тях, а колкото за друг народен представител, друг кандидат за кмет или друг кандидат за общински съвети. Законен ли е казуса на госпожа Попова? Може ли тя да си придобие мястото по законен път? Има ли нарушения от нейна страна? От нейна страна няма никакви нарушения, защото това е обект, който е построен 75-та година. Този обект цял живот работи като лавка, като будка за храна, на практика използван от РПК, а 2014 година е продаден с документ за покупко-продажба за 30 000 лева, платени по банков път. Пак казвам, платени по банков път, защото тук пари на ръка не са давани, няма занижени суми, 88 квадрата за 30 000 лева. На практика, едно време абсолютно всички сгради са били на хората, на АПК или на РПК или на съответните кооперации, а земята е била държавна или общинска. Такъв е казуса и с много къщи тук в района,
с страшно много жилищни постройки, които жилищни постройки са построени върху общинска земя. И закона гласи следното, че всеки собственик на законно построена сграда има право да придобие имота под нея. Има право да придобие земята под нея, защото така или иначе той е ползвател. Никой не може да влезе под обекта ти, под къщата ти, да направи каквото и да било. А сградата е законна, само да довърша, сградата е законна, защото самият кмет и главният архитект миналата година са издали удостоверение за търпимост на тази сграда. И сега по закон те са длъжни да спазят и сградата, която е търговски обект, да има прилежаща земя към нея, която да носи същото предназначение, а не да бъде двор на училище. Сега това нещо като процедура може да е станало едно време по инициатива на РПК, то не е станало. Могло е да стане по инициатива на общината, то не е станало. Сега става по инициатива на собственика, като общината е длъжна в едномесечен срок да отговори, да приеме документите и да обособи имот. Първото, тя трябва да обособи имот, а след това да реши дали ще го отдава под наем, дали ще го продава, но законът е ясен и точен, че общината е задължена да продаде земята без търг и без конкурс, като бъде издадена съответната пазарна оценка. Между другото, аз съм извадил документи, в които такива сделки са се случили за последната една година, общо 11 на брой, т.е. 11 собственика на законно притежавани сгради са закупили имотите чрез заповед на кмета, чрез договор за покупко-продажба. Това ли е общинския съвет? Защо посегнахте на църквата? Това е кмета. Защо посегнахте на църквата? България! От 35 години да никой не говори и не търси истината. Затова сме на това положение. Затова изгониха 3 милиона човека от България. Затова 1 милион и половина вкараха по гробовете. Братя българи!